Здравейте, дами и господа! Днес ще ви покажа как да си инсталирате VVS Match Viz RAV 2017. Натискате, цъкате дясно копче от мишката. Extra Here и ще ви излизне ето това. Сега ще изчакаме да се инсталира. 2 минути трябва да чакаме. Днеска ми е скучно. Докато това ще влезем в Фейсбука. Колко още не остана, още малко. Ще паузирам докато се инсталира играта. Много бавно се инсталира. Ето га играта, че е готова. Само чака да сега изпратим до работния блок. Ето. И готова е. Много да ви е харесало, пишите коментари. До нови срещи!